Образователната система често се променя, без да е ясно на къде. Говорим за реформи, но рядко си задаваме въпроса какво образование всъщност искаме. Училището продължава да работи по модели, създадени за друго време и други общества. В класната стая се очаква учениците да възпроизвеждат, а не да разбират и да мислят. Децата усвояват съдържание, което трудно свързват със съвременния свят. Алтернативните образователни практики възникват не като мода, а като реакция на системен дефицит. Те показват, че ученето може да има смисъл, контекст и отношение към детето. Въпросът е не дали системата може да се промени, а дали сме готови да си я представим различно. Разговорът с Ирина Мартинова, Мария Караиванова и Смиляна Димитрова показва единодушие. Всичко е възможно, дори при сегашните не съвсем оптимални условия. Целият разговор на Донка Дойчева-Попова с трите представителки на образователната система четете на Тоест.bg.